сме планирали за днес. Присъединяването на България към еврозоната по-късно през 2025 година остава реалистична цел, ако няма рязка промяна във водените политики или не се появи нов външен шок, които да възпрепятстват процеса на намаляване на инфлацията. Това не го казвам аз. Това е записано в обобщения доклад по член 4 на Международния валутен фонд, който проведе своя мисия у нас през март. Докладът от тази мисия се изпраща, съгласува и приема от Изпълнителния съвет на фонда. Изпирам до тук с официозностите, защото накратко, да, Международния валутен фонд в своя доклад казва, че все още имаме шанс някъде там през 25-та година да влезем в еврозоната, или иначе казано, еврото да стане национална валута. Поканихме професор Гарабет Минасян и Михаил Кръстев, за да разсъждаваме в тази посока. Един път за инфлацията, имаме нови данни на НСИ и за месеца и отделно наистина този доклад с този извод. Как ви звучи първо извода на Международния валутен фонд и всъщност можем ли да разчитаме на Международния валутен фонд в този смисъл, като институция? Звучи ми нереалистично. От Международния валутен фонд не е зле да включат счетоводители при изготвянето на тези доклади. Преминаването Суровсте? Към... Да, така е. Преминаването към единната европейска валута по средата на годината би предизвикало данъчен хаос. По средата на данъчната кампания всички счетоводни и парични системи, с които оперира българската икономика, ще трябва да се променят в движение. Това ще бъде наистина хаос, както за хазната, така и за всички икономически контингенти, тъй че не виждам абсолютно никаква полза от това България да се присъедини по средата на 25-та година. Ако тя е готова, може да го направи началото на 26-та година. Нещо, което би било далеч по-логично. Очевидно губим шансове за началото на 25-та година, каквато беше поредната цел, поставена от българския държавнически политически елит. Това е по-скоро извода на Международния валутен фонд. Оптимистичен, но в крайна сметка суров, както съм и аз, че България няма да бъде готова от началото на 25-та година да се присъедини към еврото. Професор Минасян, Вие ще бъдете ли толкова суров? Еврозоната е нещо като хоризонта на хоризонта на България. Колкото повече се приближаваме, толкова повече се отдалечава. Знаете ми, тая идея за включването към еврозоната се превръща много повече в фикс, някаква идея, която е в някаква мания, която в действителност няма необходимата подкрепа. Ние не сме готови за включване към еврозоната. Защо? Ами, кое има не е много неща, има редица неща, на които правителството не обръща внимание. Като нека да започнем, например, с инфлацията. Има елементарни въпроси, на които трябва да се дава отговор, и правителството съзнателно избягва ангажирането с някакъв отговор. Например, нашето ценово равнище е някъде под 60% от общото ценово равнище в Европейския съюз. Какво значи това? Това означава, че цените при нас са много по-ниски, отколкото в Европа, нека да кажем, средно в Европа. И всички ние го чувстваме това нещо. Когато излезеш навънка за едно и също нещо, което потребяваш тук, там плащаш примерно една пица тук при нас, където и да отидеш, ще струва някъде около 10-11-12 лева. Същата тази пица, ако я консумираш някъде в Европа, ще струва 12-13 лева. Само правя тук една реплика, понеже наскоро имахме разговор с граф и данни на колегите от Телеграф, че не навсякъде е точно така, и понякога една бира да изпиеш навън в чужбина е много по-ефтино, отколкото в някои от заведенията в София. И ресторантьори даже бяхме поканили в София, да, ресторантьори бяхме поканили и те подскочиха, че нали, не било така коректно да се говори, защото имало заведение и за да пиеш кафе за 2 лева, имало и за... Може на улицата някой, нали, който лъска обувки, да ти предложи едно кафе, да ти плати, но работата не е в това. Значи, не че няма, не могат да се намерят едни стоки, които да бъдат, примерно, у нас в магазините, между другото, това, доста често в големите вериги цените са по-ниски, отколкото в веригите не, тук. Не, няма правили такова нещо. Значи, работата не е в това
да намерите отделни стоки, които някъде са примерно по-скъпи, по-ефтини, отколкото тук. Работата е да живеете примерно на запад, някъде в някоя европейска страна, в продължение на една година, с всички необходими разходи, които правите. Да живеете една година в България с същите тези необходими разходи и тогава да сравните колко ви струва една година престой тук в България и една година престой в чужбина, където и да е. И където и да отидем ние, за нас е по-скъпо да стоим в чужбина, отколкото тук. Въпросът е това хубаво или лошо е. Това е нещо, на което правителствата трябва да отговорят. Хубаво или лошо е. Нашите цени да бъдат по-ниски, нашето ценово равнище, общо ценово равнище у нас да бъде по-ниско, отколкото средно ценовото равнище в Европа. Значи, моят категоричен отговор и всеки, който се замисли, би следвало да стигне до този извод, е категорично, че това не е добро. Затова, защото това означава несанкционирано изтичане на български национален доход. Въпросът е до кога така ще стои? До кога ние ще бъдем на най-ниското ценово равнище в Европейския съюз? Възможно ли е то да бъде така в дългосрочен план? Ако инфлацията у нас е сравнима или дори по-ниска от средноевропейската инфлация, това означава да замразим тази ценова дистанция, което в никакъв случай не е благоприятно. Ние трябва да се доближаваме до... да гравитираме към общото ценово равнище, което може да стане единствено и само чрез по-висока инфлация тук у нас в сравнение с Европейския съюз. И то не за една година, не за две години, а в продължение на примерно 10 години. Уха! Добре, господин Кръстев. Съгласен ли сте? Не мога да се съглася напълно, тъй като в общата статистика за те наречената цена на живота се включват голям индикатор в нея са цените на наемите, които в България остават значително по-ниски от средноевропейците поради ред причини. Една от които е, че в България има много висока стойност на притежание на собствени жилища и съответно конкуренцията при наемането на наемни жилища е доста по-малко, отколкото в, да кажем, германски градове или в останалата част от Западна Европа. Ще се съглася, че България не е готова за присъединяване към еврозоната, тъй като тъй наречен критерий за ценова стабилност, инфлацията, която гоним да е по-ниска от тази на... или да е малко по-висока от тази на трите най-ниски инфлации в страните членки от еврогрупата. Всъщност ние сме го изпълнявали последно през 2021 година и то само ако не се лъжа за 2 месеца. Трайно сме били под този критерий и сме го изпълнявали от 2018 година. Много години минаха от 2018 година. България не управлява добре публичните си финанси и това е причината да не е готова за присъединяване към еврозоната. Инфлацията не просто трябва да покрием този критерий за 1 или 2 месеца, за да убедим еврогрупата. Защото, както българските политици очевидно не разбират, решението не се взима в Брюксел, а се взима в Франкфурт. За да убедим Франкфурт и да убедим Европейската централна банка и страните от Еврогрупата, че сме готови, не трябва счетоводно да изпълним някои критерии. Трябва да покажем готовност наистина за присъединяване към еврозоната, както по отношение на инфлацията, така по отношение на дефицит. Международният валутен фонд би трябвало да взима по-голямо отношение относно публичните финанси в България, тъй като ние знаем, че наистина се намираме в паричен съвет, в валутен борд. Дефицитите, които трупат правителствата през последните години, тези 3%, които нон-стоп ние гоним като цел, а те са наистина червената линия, която не трябва да се преминава, са опасни за валутния борд, опасни са за паричен съвет. И Международния валутен фонд, като институцията, която в крайна сметка трябва да съблюдава тези процеси, би трябвало да бъде много по-остра в тона си по отношение на дефицитите, които трупат правителството. Сега ще стигнем и до финансовата политика на правителството. В случая е служебно, но да видим дали ще стигнем до редовен кабинет. Да се спрем на инфлацията, защото националната статистика измери спад на месечната инфлация. За месец май тя е минус 0,2%, докато годишната е 2,3%. Какво означава това? Приближаваме ли се и можем ли да се надяваме на някакъв компромис? Този конвергентен доклад, кога ще излезе, също го чакаме тези дни? Това, което
се опитах да кажа и при предишния отговор, е, че ние не гоним счетоводно покриване на този критерий за един месец. Този критерий няма... Честно да ви кажа, аз на момент и оставам с усещането, че гоним точно това. Критериите за присъединяване към Шенген са изпълнени преди 10 години, но България не била допусната в Шенген. А ние трябва да убедим еврогрупата, не само този критерий да го изпълним за един месец, трябва трайно инфлацията да бъде в стойностите, които гоним. Трябва трайно дефицитите да бъдат... Трудно ли е? Не особено трудно, тъй като България беше фискален отличник в положение на много години след последната голяма криза. От 2009 година ние бяхме фискален отличник, просто през последните години политиците натрупаха самоувереност, че може да се превръщаме в все по-голяма социална държава, да правим все по-големи публични разходи и съответно това както повиши инфлацията повече отколкото тази в страните в еврозоната, така доведе и до трупане на големи дефицити. Тъй, че България ще получи негативна оценка в този конвергентен доклад, който ще излезе, тъй като просто не изпълняваме, обективно не изпълняваме критериите за присъединяване. Естествено, може да поискаме апдейт на този доклад по-късно през годината, но както казах, това би донесло някакъв данъчен хаос през 2025 година. Далеч по-дълновидно е да актуализираме бюджета си, да вкараме публичните финанси в някакъв ред, да започнем да ги изпълняваме така, както са заложени, а не така, както ни се иска. И естествено ще се присъединим към еврозоната, защото там не е мястото, но трябва просто да сме готови. Добре, професоре, вие какво мислите? Има показатели, които са на повърхността, има показатели, които са в дълбочина. За България не е толкова важно включването към еврозоната, колкото изпълняването, ускоряването на реалната конвергенция на страната към европейските структури. Реалната конвергенция включва поне два основни показателя. Първо, брутният вътрешен продукт на човек от населението. Това е най-ниският нашия показател, брутен вътрешен продукт на човек от населението, е най-ниският в... От какво зависи той? Моля? От какво зависи той, за да бъде по-висок? Зависи от производството, зависи от организацията на икономиката, зависи от производителността на труда, зависи от инвестициите. Нека да ви кажа и това, че инвестициите у нас са на най-ниско равнище относително, отколкото. И тогава как можем да гоним, нали, барабар с хората с фракове, с драни дрипи, да отидем и да имаме желание да бъдем на равностойност. Но нека да ви кажа нещо друго, което е също много показателно и на което би следвало да бъде обърнато внимание от правителството. И не само от правителството, но и от БНБ. Но правителството БНБ го прави. Например, ако вземем валутната структура на депозитите, повече от две трети от депозитите на населението са в левове. И този процент продължава да расте нагоре. Ако вземете кредитите, повече от 3/4 от кредитите са в левове. И този процес продължава да расте нагоре. В последните 5-6 години, ако вземем. БНБ нали тръгна сега да оптимизира кредитирането, ипотечното кредитиране? БНБ тръгна да оптимизира ипотечното кредитиране? Не е въпрос за оптимизиране, е въпрос на обяснение защо е така. Защото хората избират. Това е 100% гласуване на населението с парите си. Защо хората предпочитат да стоят на левови позиции, да увеличават левовите си позиции, а да не преминават на европозиции? Каква е причината? Въобще не се мисли по този въпрос. Има един друг показател. Миналата година, преди година, инициативен комитет беше стартирал подписка за отлагане на включването към... Да не влизам в подробности. Там 600 000, повече от 600 000 души бяха подкрепили идеята за отлагане на включването към еврозона. Въпросът е защо тези хора... Добре, де хубаво, тези хора са факт, а другите също са факт. Моля, вижте, 600... Кои са другите? Останалите. България не е 600 000 души. Тези, които подкрепят включването към еврозоната, са официалните институции.
И официалните институции избягват да дават отговори на съществени въпроси, които тегнат в обществото. Защо тези хора, 600 хиляди, ако вземете, направите сравнение, това е някъде около една четвърт от гласувалите на последните избори. Да, да, но тук няма връзка между двете и по отношение на... Съществена връзка има. Това колко връзката... са гласували, колко не, да ви кажа честно, наистина в случая в темата на разговор няма значение. От гледна точка на тези души, че са много, много са, но не са цяла България, не е цялото общество. Тоест не бива да манипулираме, че 600 хиляди души е цяла България и цяла България е цялото общество. Не иска да влиза в еврозоната. Не съм казал, че са цяла България. Въпросът е защо тези хора са предпочели да дадат своя глас. Аз имам своя отговор, но няма да ги споделя, защото те касаят и политическа риторика, освен икономически аргументи. Каква политическа? Всичко опира до икономика. Защо тези хора, не желаят включване към еврозоната? Вие имате ли отговор на този въпрос, господин Кръстев? Конституцията дава отговор на този въпрос. Не, защо хората не искат тези 600 хиляди души? Аз ще ви дам отговор през Конституцията. Не мисля, че съм по-компетентен от българската Конституция. Не се подлагат на референдум въпроси, свързани с фискалната и парична политика, поради простата причина, че всеки ще поиска нулеви данъци и огромни социални разходи. Нещо, което, нали, няма как да се случи. Тъй, че когато поставяме такива въпроси, свързани с парична политика, с управление на финансите, на референдум, винаги ще получим, както и естествено на подписка за референдум, винаги ще получим отговори, които са неадекватни спрямо реалността. Тъй, че очевидно политическата класа, която е представителна, тъй като сме в представителна демокрация, макар не искате избирателна активност, малко да пречи на това твърдение, подкрепя присъединяването към еврозоната, тъй че не мисля, че това е въпрос, който те първо трябва да се обсъжда. Искам обаче да разсъждавате в последната една минута на това, което каза професор Минасян, защото то е много интересно. Звъни някакъв телефон в студиото, ще помоля да се спре. Което той каза за депозитите на хората. Че са предимно в левове, а не в евро. Тоест хората предпочитат да имат левови депозити, а не в евро. Какъв е вашия отговор? Възхитен съм наистина от природната така природния инстинкт на българските граждани, макар да са лишени от възможността да инвестират своите средства в фондов пазар, където да правят инвестиции, те въпреки това имат доста висока финансова култура. Естествено, че е по-добре както депозитите, така между и кредитите да са в средствата, в които оперира икономиката, защото така те са много по-лесно ликвидни. Ако българските кредити, огромното жилищно кредитиране беше в евро, лихвата, която щяха да плащат българските граждани, сега ще бъде много по-висока. А ние купуваме жилища в евро. Нас не се продават жилища в евро. Няма значение. Лихвите на търговските банки, особено тези, които са в левове, се определят по съвсем друга методика. Основният лихвен процент, който не отговаря на Euribor, който е на Европейската централна банка. Жилищното кредитиране в България в момента ще бъде много по-скъпо, тъй като Европейската централна банка вдигна основните си лихвени проценти, основно по рефинансиращата компонента. Така че българските граждани са направили много добър избор, като държат депозитите си в левове, защото това е ликвидната валута в България. И естествено са направили много по-добър избор, че кредитират своите жилища в левове. Това няма какво да го коментираме въобще. Аз това, което искам да кажа, е, че българската държава, всъщност българската икономика губи от това, че не е в еврозоната, именно защото губиме конкурентното си предимство. Ние бяхме малка развиваща се икономика, вече не сме чак толкова малка, не сме чак толкова развиваща се икономика. Не може да привличаме чуждестранни инвеститори, защото вече споменахме, че в София, София е една така, ако София беше държава, щеше да е по-богата от средноевропейската. И както виждаме, дори от ваши репортажи, ние вече започваме да внасяме работна ръка от държави като Индия, като Бангладеш. Тъй, че от тук нататък ние трябва да се интегрираме все повече в европейската икономика. Това може да стане единствено и само, когато чуждестранните инвеститори не трябва да превалутират всяка своя транзакция в нашата страна, а да бъдем част от Шенген, част от еврозоната. И това, което искам да кажа, е, че не сме част от Шенген и не сме част от еврозоната заради политическия елит, а не заради българската икономика. Професоре, финални думи. Усмихнете се накрая. Така е, дискусия.
Това, което е необходимо на България като приоритет, не включването към еврозоната, а ускоряването на реалната конвергенция на страната към европейските структури. Затова, защото ако вземем и лихвите, лихвите по, в левове и в евро са, сега са почти на едно и също равнище, но ако вземем, например, върнем се малко назад, по кредитите, лихвите по кредитите в левове бяха по-високи от лихвите по, в евро. И въпреки това хората предпочитаха да взимат кредити в левове, а не в евро. Въпросът е защо? Какви са причините, поради които хората предпочитат левове? Защото, отново, ако погледам историята вътре в Европейския съюз, когато една страна наближава момента на включване към еврозоната, по естествен път евросъставките започват да растат, а местната валута започва да намалява. Това е, например, на Балтийските републики, ако погледнем, една година преди включването и към края при началото на включването към еврозоната, дела на местната валута спадна до около 10% в депозитите. Хората преминават по естествен начин към европозиции. При нас това не е така. Въпросът е защо? Благодаря ви, господа. Времето ни приключи, обаче темата ще я продължим, защото тепърва ще видим какво пише в конвергентния доклад. Не, че не знаем. Общо взето очакванията на всички май са в една посока. Но и тепърва ще видим новия кабинет, ако има такъв, пак ако, какви финансови политики ще води, така че ще ми бъде интересно да ви чуя. Сега, уважаеми зрители, новините, пак сме в леко закъснение, този път по-малко, отколкото в 10 часа, 11 часа и 4 минути, отиваме към новините.